Добре дошли на Retro Racing 24. Здравейте от Автосервис Караиванов. Днес ще заснемем самото мероприятие, ще поговорим с някои от собствениците и ще заснемем по-интересните автомобили. Останете с нас. Разбира се, няма как да не започнем с автомобилите, които сме днеска ние с тях. Представяме Mercedes 500 SEC 126 купе, внесен от Калифорния. Много добър и запазен екземпляр. Преди 5 години го внесахме и почти нищо, освен на едно просто обслужване, сме правили по него. Заповядайте да го разгледаме отвътре. Интериорът е уникално запазен за автомобил, който е произведен през 1982 година. Автоматична скоростна кутия 4-степенна, М117 двигател, с работен обем 5000 кубика и 235 конски сили. Нека да ви представим още един добър екземпляр от групата Mercedes W124, по-точно A124 кабриолет. Него го внесахме преди около 2 години, също от Калифорния, в много автентичен и добре запазен вид. Някои неща сме направили по него, за които ще ви запознаем веднага. Заповядайте! Както виждате, автомобилът е много запазен за годините си. Вътре по интериора не бяха извършвани никакви ремонти. Дойде се абсолютно автентичен така. Сега най-интересна част по този автомобил. С двигател М104, 204 конски сили, работен обем от 3200 кубика, който беше напълно реставриран от нас. Джантите бяха подменени с оригиналните, бяха направени спорт пакет. Отпред са от 190 Evolution 2, а отзад са от 124 E500 Чучоне. В момента сме при Теди, много интересно SLC 107. Той ще ни каже нещо повече за него. Да, Теди от Осмаци 12 стации, имаме си група, може да видите в Facebook. Интересни автомобили, които ги реставрираме, връщаме към живот, дотонинговаме и така нататък. Какво ви кажа, за коя от двете? И за двете, първо за едната, после за сега. другата. Добре, първо ще почнем с тази. Това е може би втори ми проект. Изцяло, идеята на автомобила беше да бъде изцяло оригинална. Това, което се случва по този клас за 12 години реставрация, изцяло нова ходова част с оригинални части, изцяло ревизиран салон, до ниво, фурнир, да бъде изпратен до Турция на цената на един такъв базов автомобил. Интересното тук е, че този автомобил е бил на Илия Павлов, имал едва такива автомобили, иззети са му, поради добрите неща, които изпълнил, така няма значение. Това е дългата база. Последния де-факто Mercedes, който е без катализатор въобще от марката. Там е интересното в случая. Тук има AMG колектори изпускателни оригинално от завода и няма ламда сонди, няма катализатори, чисти 265 конски сили, които за 86 са били предостатъчно за този седан. Мемори, седалки и прочи. Автомобила не се продава, но при интерес бихме могли да намерим подобен и да внесем от Испания, където няма ръжда и корозия. Други автомобил, който най-вече ви интересува, знам. За разлика от този, тук вече се постарах да не спазвам ограниченията на оригиналното и така намерих, попадна ми тема за един много специален автомобил от Mercedes. Де-факто последните рали Mercedes и въобще след Миля е бил този. 1972 година участвали са в ралитата на Кот д'Ивуар, Бандарама, Дакар и прочие. Различни версии имало през годините, едни с камъци, другите са без. Този автомобил, целта беше да докараме абсолютно идентичен с този, който се състезавал тогава, през 1972, главен инженер е бил Жан Тот. Нивото, на което го направихме репликата, е изключително високо. Ако снимаш малко по-отдолу, мога да обърнеш внимание, че има специална кора, специални глард сплашове се водят, които при влизане в локва предпазват от засмукване на вода и фарове. Оригиналните, които са били тогава бошрали, вътре клипа на оригиналните колани от Mercedes, които са правили специално колани тогава за ВРЦ. Седалките има включително работещ интерком, трип компютър и всички текстри за уния години, които са включително 4 стъкла, нали, което е интересното. BBS-и, случая са Ронал, и оригиналните гуми, които са рали гуми от Мишлен, специално за този автомобил. Абсолютно същата шарка е била тогава. Интересно тия джанти, че само 107 на
На 108 и 110 слагат точно тези чанти. Единствени са и доста така редки и ценни като бройки. Какво друго ви кажа, вече ви ще кажете. Ролбар няма, идеята е да може да се кара в града. Това е, което виждате, много прилича на тръба, но не е. Това е проводник, далекопроводен проводник за ток, съответно на тръбогип, направен и прочи. Идеята е да е леко и да може при минаване в кат да се сваля. Няма roll cage, както казахме, улекотен автомобила, максимално няма кори, няма ги екстрите и така нататък. Работещи шибидахи и прочи. Интересното, че тогава тия автомобили са били счекунени двигатели, затова са успяли да завършат в Африка. Първо, второ и трето, няколко сесии подред. Това са последните рали автомобили в ВРЦ Мерцедес, които са участвали до завършването. Сега не знам коя година са върнали, но тогава до 79-та са се произвеждали, включително 107 SL, който е една идея по-къс. И идеята там е да е по-лекичък и бърз, съответно. Адмирации за перфектно свършената работа, възхитително дори, и много ти благодаря за интервюто. Здравейте, пак отново сме при един фен на Мерцедес групата, при Запрян. Нека той да ни каже няколко думи за автомобила си. Здравейте, това е Mercedes 124 400E, 4.2 V8, 279 коня. Колата съм си купувал в Англия 2010 година от първи собственик от Америка. И от тогава си е моя, карам си, усмихвам си, радвам си и просто си има кефи като цяло автомобила. Рядък автомобил, V8 при 124 наистина е рядкост. Да, така е. И най-хубавото е, че не подсказва, че е V8, не е раздут с оригинални 15 чанти. Доста приличен автомобил си. Немците го наричат вълк в овча кожа. Съгласен съм с тях. Благодаря ти за хубавите думи. Нищо, и аз благодаря. Тук сме с Иван Кашилски, с негови интересен автомобил. Той ще ви каже няколко думи за него. Автомобилът е Iveco VM90, техническото му название. Армейски автомобил, закупихме го от италианската армия. Смея да твърда, че в отвратително състояние, тъй като бюджета ни позволяваше за в повече. И след 2 години зверска реставрация се получи това, което е в момента. В кои години е бил на въоръжение автомобила? Той е производство 87 година, може би до 90 и някоя 2000-та, не мога да ви кажа точно. Адмирации за перфектно свършената работа. Благодарим. Дойде време малко да разтъпчем и ретро автомобилите по писта, не характерно за тях, но все пак много готино. За днес толкова. Прибрахме колите. Началото на сезона беше доста обещаващо. Ако видеото ви е харесало, цъкайте камбанката, абонирайте се, не следвайте и до скоро. Хубав ден!